Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Левицата за държавния бюджет, плана за възстановяване и следващото управление. Гост в студиото Румен Гечев от БСП. И още. Пандемията и туризмът. Има ли светлина в тунела? Разговор с Мартин Захариев, заместник-председател на Националния борд по туризъм. Първият ни гост е Румен Гечев, БСП от бюджетната комисия на новото събрание. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Как четете знаците, политическите знаци от днес? ГЕРБ имат два отказа от Демократична България и Има такъв народ, обаче не бързат да върнат мандата. Защо ли? Вероятно има някакъв сценарий, може би са търкали, нямам представа. Започнахме приятелски такива неприсъствени залагания, тъй като вариантите са два и не е много трудно да се отгадне какви са. Или ще има кабинет, или няма да има. Не знам, може би на мен така ми се струва. Политическите заложи повече за какво са? Ще има или няма да има? Проблема е, че през час си сменяме мнението, тъй като сигналите, които се изпращат, са разнопосочни. Но казано сериозно, тук като говоря и с наши избиратели, разхождайки се тук и София, хората спират, питат, сякаш очакват правителство хората, но в крайна сметка не може да има правителство на всяка цена. Правителство от кога? Добре, БСП готви ли се евентуално да получи третия мандат? Искате ли го всъщност в тази ситуация, в разстановката на силите в този парламент? Нека да уточним, че в момента аз говоря в лично качество, макар че съм член на Националния съвет, но мнението на БСП се изразява от председателя. Но ние сме решили следното, което няма да бъде променено. Ако ние получиме третата възможност, мандата да дойде в БСП, ще бъдат проведени консултации с останалите партии в парламента, без ГЕРБ, което ние сме заявили. Ще видим дали има някакви близки точки и ако има, тогава ние ще се обърнем към Националния съвет на партията, както сме решили. Ще упълномощиме и ще контактуваме с нашите областни председатели на партията, те да направят експресни консултации с председателите на първични организации и в един добре организиран порядък да получим мнението на партията, какво тя мисли, ако въобще има вариант не за коалиционно правителство, а за подкрепа на каквото и да било правителство като вариант. И тогава ще вземем решение. Но разбира се, вероятността е изключително малка теоретично. По-скоро, при това развитие на нещата, към момента те издържат към връщане и на третия мандат, така че да се отиде към пресрочни избори. Обаче, вие казвате, ние ще разговаряме с всички без ГЕРБ. Като виждате до сега как се развива ситуацията в пленарна зала, като виждате острия тон, какво на моменти всеки срещу всеки. Днеска дори се говореше, че вие саботирате този анти-ГЕРБ фронт, който има. Не се ли чувствате вие в ситуацията на ГЕРБ? Никой към момента не иска нищо от вас, нито иска с вас. Ние нищо не сме искали от никого също, но има елементарна аритметика в политиката и здрав разум. Значи, при възможните конфигурации в парламента без ГЕРБ е възможно така наречените протестъри, а от трите партии само две са формално протестъри, тъй като ние сме си протестъри като опозиция. Какво имате предвид? Какво е формално протест? Имам предвид, че Има такъв народ не са участвали в протестите и мълчаха. Докато Българската социалистическа партия участва на първия митинг, ходихме на всички останали протести и нещо много важно. Все пак нашата телевизия беше първата, която излъчваше протестите. Да, така е истината. Нашата телевизия даде форум на лидерите на протеста и първите им интервюта в късните вечерни часове бяха по нашата телевизия. Вие сега и за авторство на протестърството ли ще се карате? Не, мисля, че хората не очакват даже в момента от нашите интервю такива обяснения, тъй като те преценяват много точно. Проблема е да продължим, че без ГЕРБ трите нови партии, да ги наречеме, заедно с ДПС правят 122 гласа. С 122 гласа, знаете отлично, че не може да се управлява страната. Формално са 121 са достатъчни, но фактически не са. Другият вариант, трите нови партии да управляват, ако искат, това е с подкрепата на Българската социалистическа партия. Това е елементарната аритметика. Няма друг шанс. Както и да въртите, са 240 места в парламент. Следователно, тяхното странно поведение, че те казват, няма да партнираме с никого от досега съществуващите партии,
До сега съществуващите партии, казват, те използват една много интересна категория, ако ви обърнам внимание, че са системни партии. А това да си системна партия е много хубаво. Значи ти присъстваш на политическия терен дълго време. Съединените американски щати, какво си свършил за това да почнем от отвъд океана, там има две системни партии и не виждам да имат проблеми. Великобритания има от десетилетия две системни партии. Вижте на практика какво се случва. Казват с БСП, не с ДПС, не. Това обяснявам. Това говори, че тези три нови участници в парламента или са политически незрели, или тези, които стоят зад тях, очевидно им дават лоши съвети. Защото те не могат да формират никакво управление на България без Българската социалистическа партия. И като не искат, БСП е готова да отидем на нови избори. Сега и вие, и ГЕРБ, правите намеци, че някой някъде друг реди и мисли така, как да кажа, политическото бъдеще на държавата и да има или да няма кабинет. И вие сега това го намекнахте също. Казват... Не, госпожо Златарева, вие не се опитвайте така да слагате като брачи и сестри, че ГЕРБ и БСП. Въздържавам на такова строяване. Опазил ме, Господа, ви слагам като брачи и сестрич. Защото това се опитват да правят новите партии. Но ми прави впечатление, че така на няколко пъти говорите някакви общи неща. И исках и нещо друго да ви попитам. Като говорим за отношение и кой къде е в парламент. Аз това попитах и госпожа Нинова беше тук съвсем наскоро. Ще ви попитам и вас, къде е БСП всъщност в парламента? И защо успяхте да си спокарате с всички? Нека да обясним сега. БСП е там, където е нейната програма и където са нейните избиратели. Ние до момента следваме програмата си, готови сме да разговаряме върху нашата програма и да видим какво да реализираме. Нека да видим кой къде се намира. Ами кой иска Движението за права и свободи? Формално никой не го иска. А кой иска партията на Има такъв народ, трите нови партии, кой ги иска? Нито една от трите системни партии излиза според вас, нали така? Ама вижте какво се получи, само примерно днес ще ви Да довърши изречението. Ама те не са искат един друг и самите нови партии. Нали ги гледате в парламента, че те имат жестоки противоречия, което е стряскащо. Тоест към момента българския народ вижда, че в парламента текат процедури, процеси, които не вдъхват оптимизъм, че може да се формира някакво разумно управление. Да, и първо за това вас сега в момента ви питам. Някакъв търсен ефект ли е да воювате с всички? Пак обяснявам. Ние не воюваме с никого. Ние си имаме принципи, които следваме, а някой се опитва да воюва с нас. Това е много странно, нали това обяснявам. Че новите три партии започнаха да атакуват БСП, което е изключително странно. Да режеш клона, на който би могъл да поседнеш. Бих казал аз. Тоест БСП може да предложи 104, или да кажем ключа към този пъзел. БСП е 130 години на политическия терен на България. И ние няма да позволим някой да си мисли даже, че БСП ще потичва след една или друга партия. Ние сме спокойни, имаме си програма. Добре. Чакаме на завоя да видим ако се появи някой, който би желал да се управлява България при определени условия. Нека да даде знак. Но добре. До момента не дава знак и ние си вършим обаче, нашата работа. Аз, честно казано, ще си признам, ако се обърках знаците, които давате. Само за днешното заседание ще говоря. Първо се скарахте с Майя Манолова, че е авторството за мораториум, проекто закона. После гласувахте заедно с ДПС и ГЕРБ промените около това кой и как да бъде изслушван от тримата големи в съдебната система. Нали? В което пък бяхте обвинени, че всъщност тримата ги приравняват. Чакайте, госпожо Златарева, момент. Значи, дайте да се разбереме. Аз малко не приемам ролята, при която като отида в едно студио, БСП ще бъде атакувана и ние трябва да се отбраняваме. Значи да започнем едно по едно мораториум. А защо? Ние не защо смятате, че ви атакувам? Аз просто ви питам. Не, аз обичам остри въпроси, защото колкото е по-високо вдигната топката, по-добре. Да, значи за мораториума. Има факти. Тук няма никой, не се кара с никого. Фактите са, че председателят на нашата партия от името на парламентарната група излезе и предложи мораториум в рамката на предложението за ревизия или проверка на това, което прави правителството на ГЕРБ в момента, предложихме нещо много простичко. Мораториум да се спре назначаването на нови членове на борда на директорите, на големи държавни обединения, на големи държавни фирми. И това беше отказано от новите партии. Това е истината. Тоест, ние сме предложили мораториум, да той не беше приет. И на другия ден... Че се спазва закона. Кой казва това?
Ами от досегашните управляващи, даже ще се обърнат към Конституционния съд. Обяснено пак от трибуната. Значи, каза, ние... че е противоконституционно. И слушайте, онзи ден ние предложихме мораториум. Те не го подкрепиха и направиха груба грешка и разбраха, че са направили грешка, но много късно. Първо. Второ, те нали днеска внесоха? Те също проекто закон за мораториум. Нали така? Да, както нали, решение, ги обединихте. Е, как онзи ден ни обяснихме от трибуната? Госпожа Нинова днес го обясни. Процедури някакви казаха, че не сте били спазни. Как онзи ден не е било окей, а днес е окей. Такава игра на думи просто не е сериозна, даже и за хора с основно образование. А в парламента има и много образовани хора, така че такива номера няма как да минат. Факт е, че последните 2-3 дни правителството на ГЕРБ смени десетки топ управленци във водещи агенции и фирми. Ама това противозаконно ли е? То не е противозаконно, но е неморално, когато едно правителство е в оставка, да слага нови хора за 5 години, които не могат да бъдат пипнати. Тоест, те се окупават на средно и висше управленско ниво. Това не е приемливо от морална гледна точка. Иначе към момента то е законно, но ние искахме също законно да спрем тая процедура. И сега осъмваме с десетки нови назначения на правителството на ГЕРБ за следващите 5 години. И това новите партии отказаха да подкрепят спирането на този процес за месец-два, когато дойде ново правителство. И вие за това се ядосахте и заедно с ГЕРБ и ДПС гласувахте срещу предложението на Демократична България. Не, ДПС заедно с новите партии избраха председател на най-важната комисия в Република България. Това е бюджетната, тъй като през нея минават 37 милиарда лева. И днеска им го върнахте, като добавихте шефовете на ВАС и на ВКС да се изслушва така, както и главния прокурор. Някаква игра играете там. Разбирате, хората се объркаха. Пак ви казвам, БСП не играе никаква игра. БСП има програма, много ясна, която предложихме на българската общественост. Не получихме подкрепа на тези избори достатъчна, да. Което ще рече, че и ние сме допуснали грешки в предизборната платформа, но ние това, което трябваше да направим, направих. Вие виждате, че в парламента в момента има една партия, която няма никаква програма, не иска да излиза никъде в средствата за масова информация. И горе-долу иска да се подпише празен чек, което ние, не само ние, но мисля, че повечето от българите не приемат. Има такъв народ ли визирате сега? Ами то е ясно. Те до момента не са казали нито една дума. Ние очакваме да видим новите ни колеги да кажат какво смятат да правят. И ние. Малко време, съвсем малко време ни остана, но все пак членства на бюджетната комисия. Толкова много критикувахте харчовете на досегашните управляващи. Вчера успокоихте ли се от това, което чухте от министър Ананиев? Напротив, положението вместо да се влошава става все по-трагично с фискалния резерв от това, което чухме. Първо, министърът се опитва да жонглира с числата, което не му прави чест. Все пак и в парламента, и особено извън него, има доста грамотни по икономика българи. За какво става дума? Вчера тук беше председателя на комисията бюджетната, който каза, че състоянието на хазната е по-малко тревожно от очакваното, а сега вие казвате, нещата хич не са добре. Сега на кого да вярвам? Аз съм при вас на интервю и вие ме питате мене. Да. Аз съм един обикновен професор, точно по тези неща в университета за национална... Политиците да ги четете по различен начин. Това го преподавам в България, в Щатите, в Англия, в Франция и други страни доста време. Така че претендирам като професор, че разбирам за какво става дума. Което не значи, че няма различни мнения. Давайте като професор. Но като професор, а не като политик, ви казвам, че положението не е трагично, но е тревожно. Защото фактическото ниво на фискалния резерв е малко над 1 милиард лева. Защо? Защото не да изнасяме лекции, но в фискалния резерв има сребърния фонд, който гарантира пенсиите при пипан необходимост. Ли? Казва, че не е пипан. Към момента не е пипан. Да. Там са част от средствата на НЗОК като резерв. Но най-важният елемент, който влиза в фискалния резерв, да кажем на зрителите, това са заемите, които прави държавата. Тоест, когато едно правителство тегли заем с разрешение на парламент, всичко да, е законно. Да, и освен това, това е като изтегли парите, външен или вътрешен заем, той влиза в фискалния резерв и оттам се използва за когато е необходимо от правителството. Тоест, нека да обясня, че това, с което правителството се хвали, че преди две седмици фискалния резерв е бил 5 милиарда и нещо. Па онзи ден е бил 8 милиарда и нещо. Нормално е фискалния резерв през различните части на годините да се променя. Но проблема за ГЕРБ е, че техният фискален резерв го поддържат на някакви нива благодарение на огромните заеми, а не на бюджетни излишъци. Защото 2015 година е факт, че те поискаха за първи път в историята на България да теглят заеми в бъдещи периоди 16 милиарда лева за 3 години. Нали така? За тази година имат 4 милиарда и половина.
Тоест, това, което ние казваме, а то е съвсем разбираемо, че когато едно правителство има ниски нива на фискалния резерв и при това то пълни фискалния резерв с огромни заеми, а не с бюджетни излишъци, това е проблем. И бъдещето правителство ще има само милиард и нещо на разположение в тези тежки и непредсказуеми условия. 10 секунди, защото вече влязохме в времето за следващия разговор. Вие разписахте ли се, понеже казахте сам, че сте професор, в УНСС в момента върви един скандал, дисциплинарно уволнение на доцент реагирал публично срещу предизборна визита на Бойко Борисов в УНСС. Подписахте това ли? Разбрах преди около час и половина и съм длъжен да кажа следното, като човек, който цялата му кариера е минала в УНСС и като народен представител. Ако е вярна информацията в медиите, че колегата е уволнен заради това, че не е съгласен със следния факт, че премиера един ден преди изборите се тупа в градите и отива на откриване на нов корпус на УНСС и там, по данни на медиите, е имало плакати на ГЕРБ, аз мисля, че ако това е причината за уволнението на колегата, аз съм категорично против. Добре. Подписвам се под протеста на моите колеги, и като професор, и като народен представител. Благодаря. Румен Гечев, БСП. Останете с нас, за да видите и следващия интересен разговор. Пандемията и туризмът. Има ли светлина в тунела? Разговор с Мартин Захариев, заместник-председател на Националния борд по туризъм. Следващият ни гост, разбрахте, Мартин Захариев, заместник-председател на Националния борд по туризъм. Здравейте! Добър вечер, благодаря за поканата. Как коментирахте в бранша, макар и с неясна перспектива като министър, Любен Дилов син, министър на туризма? Любен е мой личен приятел. Отнасям се с голямо уважение и респект към него. Креативен, умен, комуникативен. Човек, който знае как се правят пари. Аз много го харесвам. И цялата му професионална кариера. Имаме много общи интереси, общи компании. Дали той има администраторски качества, не мога да ви кажа, защото едно е да си журналист, друго е да си министър. Но изглежда туризма стигна тази мъртва точка заради COVID-пандемията, в която наистина се ждае от нещо изненадващо. Изненадващо, в смисъл радикално, така, защото сектора да рестартира и да тръгне по нов път. Едно такова решение не е изключено. Да, всеки родил се на тази земя, предложен за министър, е с риск да бъде оброган, особено при свободните социални мрежи в момента. Но самия Любен даде достатъчно ясен пост вчера, онзи ден във Фейсбук, обяснявайки какво смята да прави като министър и част от нещата, които е написал, са съвършенно верни. Какво всъщност има нужда бранш? От какво? Защото вие казвате мъртва бранша точка. Има, ако няма да... Вероятно имате очаквания, конкретни изисквания ще влезем на евентуалните бъдещи управляващи. В емисията в 8 ще влезем. Няма смисъл. Нашата аудитория не се интересува. Това е строго професионален разговор. Ма как всички се интересуваме от това? Не, вие се интересувате доколкото сте туристи. Ми да, няма лошо в това. Но когато става просто за управление, това е строго експертен разговор и срещу мен аз би го водил, ако стои министър, ако стои депутат. Да, обаче ние имаме изисквания като консуматори на тази Вижте, услуга. Вижте, добре, ще резюмирам три точки. Какво очаквате от бъдещите управляващи? До три максимум, да. Пълен рестарт на националния брандинг и маркетинг в пост-ковид условия с изцяло дигитална насоченост. В условията на дигитална трансформация на сектора. Първо. Второ. Изцяло пренаписване на националната стратегия за развитие на туризма, която да мине през парламента и да бъде приета като такава, като основополагащ, устойчив документ, не от Министерски съвет, от парламента, с хоризонт 2030. Трето. Ясни, съвършенно ясни послания, считано от 1 май, за сезон лято 21. Какво значи? Как влизат туристите? Какви са изискванията на българската граница? Какви са доказателствата, че ние ги приемаме в една здравно обезопасена среда? Вакцинирани ли са на първа линия служителите в българския туризъм? Приоритетно. Има ли достатъчно инструментариум в РЗИ-тата по курортите, които да поемат тези изследвания? Което е въпроси на инвестиции. Има ли създадена логистика за това?
Има ли капацитет? Има ли медицински персонал, който да го обслужи? Готови ли са хотелите да поемат карантиниране, ако такова се наложи? Готова ли е българската държава да поеме разходите, ако се окаже, че чужденец е болен в България? Ама вие като мога виждате да ви ситуацията политическата, кой чакате да ви даде тези отговори? Е, това е проблема. Че ние сме в страшно безвремие, в един геп, в една дупка, в която ще ви помогна да бъдете поемно лице. Оставете този документ. При вас идват министри в оставка, депутати и всякакви десижни. Вие сигурно си говорите с тях. Всичко е депозирано. Това е адресирано до господин Борисов, до Марияна Николова, до Екатерина Захарева, до Костадин Ангелов, до Росен Желязков. Какво? Това, което сега ни казахте, това пише вътре. Подписано от Фрапорт, оператора на двете морски летища. 10-те най-големи туроператорски компании, всяка от тях обслужва между 100 и 300 хиляди туристи годишно. Националния борд по туризъм в наше лице. И тук е казано всичко. Искаме 6 неща от вас. Няма с кой да говорим. Ма как няма? Сега няма. В момента е времето, в което се пишат всякакви планове за спасение, за възстановяване. Ама повярвайте им. Другото писмо да ви го дам ли, което адресирахме вчера до 6-те политически партии в парламент. Познайте, имаме ли отговор? Пак по темите сезон лято 21, който започва на 1 май. Този план за какво значи няма? В плана за възстановяване отрасъл туризъм... Плана го оставя, това е друг раз. Говориме за мерките за лято 21. А плана е съвсем друга тема. Да, защото вие казахте, че искате държавата да се ангажират. Щом като казвате, че парламента искате да вземе някакво решение, ето сега ви питам. В плана за възстановяване отрасъл туризъм, какво пише там? Има ли спасение и бъдеще за българския туризъм? Да отговоря простичко. В плана за възстановяване и устойчивост, се казва, не развитие, и устойчивост, така. Resilience, да. На английски, няма нито една дума от 3000 страници, какъвто е целият обем на документа, в редакция от 16 април тази година, качен на сайта на Министерски съвет за обществено обсъждане. Отговорих просто. Нито една дума. Нито един лев. На сектор, който е инфраструктурен за икономиката, с свързаните индустрии между 10 и 12% от брутния вътрешен продукт. Ако ние сме Испания, съотнесено към техния принос към брутния вътрешен продукт, то в българския план за възстановяване и устойчивост трябваше да има минимум половин милиард за българския туризъм, разнесени в четирите основни стълба. Справедлива, свързана, дигитална, солидарна България. Има начини. Да ви дам пример, искате ли за 30 секунди с гръцкия план. Сок от мозък. Имаше статия в Financial Times миналата седмица. Защо той е най-добрият план правен по думите на Европейската комисия? Защото го прави Нобелов лауреат по икономика. План, който обещава 7% годишен ръст на брутния вътрешен продукт, 180 хиляди заетост, 31 милиарда грантови фондове, 27 милиарда заемен капитал. С много ясни статистики и оценка на въздействието и перспективи, в който са участвали екипи на Нобеловия лауреат, гръцкото правителство, тяхната национална банка, тяхния изследователски национален институт. Вие чухте ли становище по плана за възстановяване и устойчивост на Българската народна банка? Чухте ли на Националния статистически институт? Искам да кажа за господин Дончев. Много работа е свършил. И неговия екип, и ресорните министерства. Много работа се свърши. Не искаме да я зачерним. Искаме да я надградим. Сега има такава възможност. Няма. Вероятно от следващите... Няма. Защо, нали? Така се защото, говори, че те ще... Ето, четирите работодателски организации, двата синдиката срещнаха част от политическите партии в парламента. Те им обещаха другата седмица да има заседание на... Слава Богу, съществуващата комисия по бюджет и финанси, на която ние туризма също не сме поканени да отбележа, но кога, госпожо Златари? Нали знаете, че разпети петък е последния ден, а планът трябва да бъде внесен на 31 април, за да спазим срок. Може да се внесе и с закъснение, така че имате сигурно някакъв може. Шанс. Сигурно може. Има много да се подобряват. Вижте, този план е великолепен като старт, но той дава аналогов отговор на дигитални предизвикателства. Мартин Захариев, благодаря за това, че бяхте наш гост. И аз ви благодаря. Така се разделяме. Довиждане.